Има ситуации, в които авторът на курса в платформата Училището БГ, пък и във всяка друга Moodle платформа, е изправен пред следните въпроси. Например, бих ли могъл да съхраня своя курс, така че да го използвам на други места в платформата, или бих ли могъл да предоставя своя курс за ползване на други колеги, или пък бих ли могъл да получа от колеги от нашата платформа или съответно от друга училищна платформа, изградена върху Moodle, неговия курс, който да използвам. Може е най-краткият отговор. Това по някакъв начин зависи от правомощията, които имате като дадени ви от администратора, но при всяко едно положение администратора на платформата може да организира и да направи това нещо. Това става в блок настройки. Влизаме в архивиране на курс. Линк архивиране. И започваме стъпките по архивиране. Както виждате, те са няколко. Настройки на схемата, преглед и потвърждаване, извършване на архивирането. Като много е важно да определим точно какво искаме да архивираме. Дали искаме да архивираме курса ни, например в края на учебната година. В този курс не забравяме, че има включени нашите ученици, заедно с техните оценки, статистики и информация за постове, изпълнени дейности и така нататък. Или искаме да архивираме само предоставените от нас учебни материали и зададените от нас дейности. Ако желаем да архивираме само второто, т.е. само дейностите и учебните ресурси, ние в такъв случай ще изключиме записаните потребители. Също така е важно да определим дали искаме да включим и банката данни с въпроси, която автоматично ще бъде записана, ако има такава създадена. Даваме стъпката напред. Имаме възможност още един път да прегледаме какво се включва тема по тема, тъй като така организиран курса ни, и съответно също във всяка една тема, чрез чекбоксчета имаме възможност да определим дали желаем да се запишат данни на потребители за всяка една от темите, или да ги изключим, или да ги включим. Т.е. тук е въпрос вече на наша преценка. Отново даваме стъпката напред. Имаме възможност да определим име на файла, името, чрез което ще бъде записано файл. Това е резервно копие, курса, името на курса, както и датата, на когато това е извършено. И натискаме бутончето извършване на архивирането. За няколко секунди тази стъпка приключва. Архивният файл е създаден и ние можем да го видим в зоната архиви на курса. Какво бихме могли да направим с този файл? Имаме две възможности. Едната е да го възстановим, а другата е да го изтеглим и да го запишем на нашия компютър или на наша флашка, така че да можем да го пренесем във всяка една друга Moodle платформа. Ако решим да го възстановим, натискаме възстановяване. Отново ни се показва част от информация, която ни указва какво точно възстановяваме. Натискаме бутона продължаване. И тук вече сме в положение да изберем къде точно желаем да бъде възстановен. В коя от категориите. Ще трябва да изберем категория. Когато те са твърде много, трябва да знаем предварително името на категорията. Иначе ще трябва да изберем някои от съществуващите категории. Даваме продължаване. Отново даваме бутончето напред, тъй като тук имаме възможност отново да включим или да изключим отделни филтри, коментари, т.е. отново сме в един активен процес на избор, какво точно желаем да се възстанови от този архивен файл. Имаме възможност да променим името още тук на курса, както и да определим дата за започване на курса. И приключваме процедурата, като натискаме бутончето извършване на възстановяването. Това отново трае няколко секунди.
този начин вече курса антична история, но този път с индекс единица, който ни показва, че това е възстановеното резервно копие, се е записало на друго място в нашата платформа.